Здравейте, здравейте! Аз съм Джамбо и днес ще си поговорим за една бежична микрофонна система на фирмата HolyLand с като това е модел LARK 150. Напоследък доста често започнах да се заглеждам по такива системи. Станаха модерни, популярни, заради това, че много хора започнаха да се занимават професионално с влогване или за снимане на видео професионално. Казвам някакво първо ниво на, на, професионалност. Тази система е подходяща както за начинаещи вългари, така и за хора като мене, които се занимават с а, стрим, а пък защо не и за някакво хубаво, а, любителско или пък малко по-висок клас кино. Какво представлява системата? А, както казах, системата се състои от а, Два предавателя, две брошки и приемник. Ето тук съм отворил, разопъкал съм предварително котията и съм отворил а, да се види какво представлява. По принцип, имаме една хубава котийка, здрава, доста масивна и си тежи на място. Вътре в нея, като отвориме, може да откриеме съответно. Ап! на много хубави здрави магнити е хваната. Един приемник, ето е. един предавател, втори предавател. Поставям ги тук. И това е приемник. Първото нещо, което прави впечатление при а, приемника е това, че той има потенциометри вградени на самият приемник което е много добра идея, поради проста причина, че поставяйки го на фотокамерата, Операторът, слагайки едни слушалки, може много лесно в реално време да регулира звука от двете брошки. Много практично, много удобно и поради този повод има няколко режима на работа. Mm. А, нещо, което забелязах е, че в момента, в който се изкарат от котията, и приемника, и двата предавателя автоматично стартират. Тоест, .е. не е нужно да ги натискате, да ги включвате, за да тръгнат. Разбира се, ако се поставят обратно, те или ще преминат в режим на зареждане, ето както е в момента. Виждате индикатора тук, режим на зареждане, режим на зареждане, а пък тук може да видите как се, а, какви са индикаторите за нивото на заряд на батерията. Съответно, ако искаме, може и да ги изключим преди това. Разбира се, преди да ги сложим в котията, няма никакъв проблем. Самата котия, е тук е индикатора, заради това, че зарежда в момента а, наличните устройства вътре. Един поглед да се върнем тук, не случайно, за да не разопаковам тук всички неща, Аз съм показал какво съдържа котията. Имаме USB кабел, това е USB-C, Имаме два ветробрана, за които искам да обърна малко повече внимание. Имаме съответно и две стандартни брошки, като нещо, което забелязваме, че в брошките вътре, освен ветробранчето, имаме и резервен ветробран. Това си е екстра, защото тези ветробрани се губят, а не винаги могат да се намерят а, на пазара. Така че разполагаме с а, брошка за всеки един а, предавател, освен че самия предавател е брошка, но и с резервни ветробрани. Това си е стандартен TRS кабел за връзка между а, приемника и фотокамерата или рекордер, там каквото решиме. За ветробраните. Искам да ви обърна внимание на ветробраните. Знаете, системите, безжичните системи не са а, нещо ново. А, и Роде, и Сарамоник направиха такива. Интересното е при тях, че техните ветробранчета, как съм показал не веднъж, ужасно лесно падат от брошките. От, ето от тези брошки всъщност, да. Ето това е брошката. Знаете, тази брошка може да се закачи тук. Тук си има микрофон на капсула и директно може да говорите в нея. За мен е по-добрия вариант, както винаги съм казал, е да се използва кабелната брошка, да се подключи към този предавател. Звукът е не, поне според мен, по-чист или може би по-насочен и не от толкова външни шумове, макар че честно казано на рекордър а, ги записвах нещата. Чувствителна разлика на открих. Аз съм малко глух, нали, за което ще ме извинявате, но по принцип слушах ги и, и микрофонната капсула тук и брошката дават а, много добър звук. Може би тук в моето студио после хваща кънтенето на студиото, отколкото ако използвам брошката. Но да се върна на ветробрана. Изключително хитро замислен ветробран. При а, Родего и при Саромоник, просто те се штракваха тук върху капсулката а, съвсем мъничко и леко да го чукнеш и това падаше е този ветробран. Докато тук е много хитро измислен, защото има дълго рамо и влиза в място, където е жакчето, стереожакчето. И наистина, като се погледне, почти няма никакъв шанс да падне или да се загуби ето този ветробран. Страшно добре е измислено като идея. Как работят самите брошки? Това е интересното. Я да махнем тук да разчистиме. Така, Ето и тук малко да разчистиме, малко ще прехвърляме насам натам, ама важното е да са импровизирани нещата. Така, тук да ги подредиме. Ето, виждате, в, в момента да превключиме само камерата. айде малко да ги да стане по-добре композирано, да превключиме камерата. А, имаме индикатори. Имаме светло-синьо, светло-синьо. Имаме тъмно-синьо, тъмно-синьо. Малко не си личи много на камерата, защото по-тъмничко се забелязват, но по принцип горе имаме светло-синьо и син приемник и съответно на двете брошки има различни индикатори. По този начин може да се ориентирате коя брошка на кой от двата потенциометъра отговаря. Много удобно. А сам дете трябва да наблюдава оператора, разбира се, или звукарят от разстояние какво се случва. При други брошки на, на други фирми може да се регулира нивото на звука от самата брошка. Тоест тук имаме копченца нагоре-надолу. Но неудобното е следното, че тази брошка обикновено седи закачена на човека, от който вземем интервю или на човека, който е пред камерата. Сега не върви той да се пипа отзад, където е закачена брошката, или ако му е пък направо е тук на това, и да натиска копчета по-силно или по-слабо това нещо го извършва оператора с тази джаджа. Ето тук, да хванем малко фокуса. С тази джаджа и ето той може да увеличава или да намалява лявата или дясната, или съответно тъмно-синята или светло-синята брошка. Виждате, тук по-лесно се различават двете, двата индикатора, а и в момента, понеже брошките са активни и се чува и моя глас, се, а се виждат индикаторчета, които мигат. Сега, установих, че тези индикатори са по-скоро малко а, ориентировачни. Не са като на един професионален рекордер, където е точно до децибели, виждате за какво става въпрос. Тук горе-долу се ориентирате колко се отклонява, колко е силен звука, или, съответно, ако станат от зелени и преминат в оранжево, означава, че сте минали пикът, допустимия пик, и оттам нататък вече имаме премодулиране на звука. И може да се ориентирате по този начин да намалите даден микрофон. Най-добрият вариант, разбира се, е да използвате слушалки. Един добър оператор или звукар винаги си има слушалки под ръка и когато имате две брошки, а тук сте в режим стерео, защото този приемник предлага няколко режима на работа, то ако сте в режим стерео, както е в, в момента, може спокойно да регулирате левият или десният, или по-скоро едната или другата брошка, в зависимост от това хората по-силно или по-сабо говорят. Вие го чувате в слушалките, и в момента, в който слушате, просто в реално време, това ви седи отгоре на камерката. Ето по този начин седи на камерата и вие си регулирате нивата на звука. Хубавото е, че в режим стерео, защото тук има още два режима, в режим стерео двете брошки се записат съответно на левия и на десния канал по-отделно. Така че вътре, когато седнете на монтаж, много лесно може да хванете и да определите нивата, т.е. да ги дигнете нивата на един или на другия микрофон, с цел да ги изравните и да направите интервюто, ако сте правили интервю с един водещ и един интервюран, да изравните нивата и да получите един добър звук. Има момент, в който може да превключите на режим моно, но този режим Моно установих, че е по-добър, когато се работи само с една брошка. Тоест, както в момента, аз правя ревю на, на някаква дадена а, стока, ето аз се закачам този микрофон, включвам в режим Моно тук, записва се пак на два канала, но и двата канала записват едновременно. И после при монтаж, знаете, че като да го пуснат, съответно, ако някой го слуша на слушалки, няма да му имаме само в леви или само в десния канал, ами ще имаме и в а, двете слушалки звук или пък на колоните. Ако работите двете брошки в а, режим моно, общо взето няма как да следите кой е по-силен, кой е по-слаб, защото установих, че може би а, се записва т.е. силния човек, който говори по-силно, просто ще бъде по-силен, а вие в последствие ще разберете, че другият може да говори малко по-слабо. Така че хубаво предварително, ако записвате в режим а, моно, което не го препоръчвам, когато ще има и двете брошки да работят, но ако сте в режим а, моно, а, просто трябва да преслушате единия човек как говори и другия човек как говори и да се нагласите предварително микрофони. Но, пак казвам, ако ще снимате с двама души, преминете в режим стерео, за да имате възможност да манипулирате всяка пътечка по-отделно, а и после на монтажа да ви е по-лесно. Освен моно режима, те се избирате от тук много, много лесно. Натиска се и се задържа. Еде натискам, задържам. И ето в момента сме в моно. Ето как е написано моното тук и виждате индикаторите. Да, те пак се виждат. Ето по-отделно може да се регулират микрофоните, но в слушалките и в вед слушалки чувате едно и също и то от по-силният микрофон. Това просто го установих с, а, с проби. Другият режим, който е интересен, това е така наречения режим Safety. Ето натискам, задържам. Safety режимът пише минус 6 децибела. Кое е интересното при сейфти режима? Сейфти режима по принцип пак а, може би, когато записвате само с а, един микрофон или окей, нека да кажем, записвате с два микрофона, знаете предварително сте проговорили хората, знаете с каква сила говорят, настроили сте примерно един да е плюс един децибел, другия да е минус един децибел, знаете, разликите са малки и решавате да включите на сейфти режим. За какво е сейфти режима? Знаете, че има момент, в който хората а, абе, ние хубаво на репетицията сме говорили с една сила, ама има един момент, в който като се отпуснат и изведнъж като се разговорят и се дигат едни децибели и тия децибели после се получава един премодулиран звук, който въобще не е добър. Това в сейфти режима, на едната пътечка се записва стандартния запис, той си е в моно и от двата микрофона, а в другията, на другата пътечка, пътечка или на другия канал се записва звукът, но с минус 6 децибела, т.е. лекичко намален с цел, ако имаме някакви такива пикове да използваме другият звук. Иначе, пробвах а, и двата микрофона, както казах, и с, а, само с капсулата, и само с, а, а, такъв с, с брошката. Звучат много добре. Мисля, че са добри като запис. Не мога да дам категорична оценка, защото не съм чак такъв голям професионалист в аудиото. А, до каква степен фоновия шум влияе или така нататък. Но мисля, че за... М средно професионални цели ще свършат добра работа. По принцип пише, че по обхват има около 100 метра в права линия. Всичко зависи от това в каква среда се намирате в момента. Примерно, тук съм в една сграда, която е цяла с железобетон. Около мен има, а, понеже е бизнес сграда, преброиха около 50 Wi-Fi приемника. Не че влияят, защото това е 2,4 ГГц микрофон, макар че тъй като замисля и Wi-Fi, той всъщност е на 2,4 ГГц, но по принцип не влияв. В рамките на студиото не съм имал проблем, разходих се до средата на сградата, горе-долу почна да се губи, така че примерно в студиото, в така бизнес сграда, да речем е около 20-25 метра, да е някакъв капацитет. Още нещо интересно, което ми е хрумна. Тук, че, както казахме, може да се мютват микрофоните, т.е. В, в, момента, в който не говори някой, ние може да решим да му спреме микрофона. Я да ги подреда ето тук пак да се вижда. И ако го мютнеме, то става посредством натискане на копчето. Виждате ли как си променя цвета? Ето и тук. Променя се от синьо, преминава в, в жълто. По този начин оператора индикира коя брошка точно е мютната. Едно от а, другите неща интересни, които е, че хм, това няма. Как да го кажа? Нямат. могат да се зареждат само вътре в котията. Котията, както споменах, тя има. Вградена батерия вътре около 3300 мАч, микрофоните са по 200 мАч, а пък предавателя е около 530 мАч. Съответно, това издържа около 4 часа, това издържа около 7 часа и половина. Тоест, ако вие снимате само с един човек, спокойно може, ако тази брошка едната се изтощи, да използвате другата брошка. Приемника ще може да... А, тук да ги включа да се вижда как се зареждат камерите, а, камерите, микрофоните. Та приемника ще може да поеме два такива а, предаватели да се говори един след друг. Котията съответно с нейните около 3300 мАч ви осигурява около трикратно зареждане на системата с енергия. Може да се апдейтва фърмуера на микрофоните, това става единствено през USB-C порта от тук, т.е. те трябва да са вътре в кутията. Освен това, кутията действа и като своего рода а, как са, да, да се пер, да, да се синхронизират микрофоните, защото, да знаете, може да имате два такива комплекта и вместо да го написате код откъде, в момента в който сложите два микрофона вътре в кутията, те синхронизират, и може да работите безпроблемно. Мисля, че това е всичко. Хубава, надежна система и мисля, че е достатъчно бюджетна. Аз съм Джумбло. Ще се видим следващия път.